Аз така си седа по принцип на плажа. Чувствам се много добре. Къде ми е пояса? Къде ми е розовото фламинго? Супер съмърмут е това. Съмърмут е така. А супер съмърмут е така. Добре. В живота на всеки настъпва момент, в който плажните забавления, като правенето на дупка и строенето на замък, просто спират да носят удоволствие. И започваме да търсим други плажни и водни удоволствия. Казвам ви го направо. Ще ви говоря за секса във вода, море, басейн, езеро. Жакузита, макузита! Напълно нормално е, като е толкова хубаво времето да изкарате домашните си забавления на открито. Обаче, ако наистина сте намислили да правите секс във водата, трябва да знаете няколко много важни неща. Първо, като цяло, всички публични води, морета, басейни, езера са си мръсни. Факт! Хора с всякакви хигиенни навици или пък липса на такива влизат във водата. Опасността да хванете някаква инфекция наистина е доста голяма. Не е задължително това да стане, но го имайте предвид. Второ, водата може да отмие естественото ви увлажняване. Мислите си, че да правиш секс във водата е като да правиш секс в море от лубрикант. Всичко ще върви като по мед и масло. Не е точно така. Строго персонално е, но триенето може да е по-силно и по-неприятно във вода. 3. Да, абсолютно 100%, даже 1000% може да забременеш, ако правиш секс във водата без презерватив. 4. Добрата новина е, че ако партньора ви свърши във водата около вас, със сигурност няма опасност от забременяване. Господи Боже мой, какви неща говори! Край, не мога повече. Ето така се печем, ето така, така. Хайде! 5. Жакузита, макузита. 5. Да знаете, че във водата не можете да разчитате на презервативи кой знае колко. Опасността да се изхузи и скъса е много по-голяма, ако сте в морето, басейна или джакузито. Жакузи! Бъдете внимателни на морето, внимавайте с алкохола и решенията, които взимате, да няма после в коментарите "Здравей, Моно, какво значи, ако теста показва 2 чертички?" Гледайте Секс Лавче всеки петък в VBOX 7 и ме следете във Facebook и Instagram.